Инвестициите не само, че не са се сринали, а напротив растат. Това се вижда от многото на брой нови производствени предприятия, които се откриват. Това заяви в отговор на въпрос на телевизия Европа финансовият министър Владислав Горанов по повод критиките на президента Радев към правителството. По думите на Горанов, държавният глава е дал заявка за предсрочни избори, което означава, че не одобрява правителството. Финансовият министър подчерта, че има много направления, в които правителството се справя добре. Като минем през 30% увеличение на брутния вътрешен продукт за последните няколко години, 40% повече данъчни приходи в бюджета, увеличението с 50% на минималната заплата и то само до края на 18-та година. Все неща, които са в полза на хората. Имаше обвинение, че на прозрачно са избирани изпълнители за определени поръчки, включително и за изтребителите. За изтребителите изключително прозрачно се избра това да е американската фирма Lockheed Martin. По-прозрачно от това нещо с дебат в парламента, с решение. Друг е въпросът дали и по какъв начин се вижда това от отделните заинтересовани страни.